Много ми е скучно. Я да напиша ютубъра да видя какво ще ми излезе. О! Таква е. Ясмин Деча. What? Днеска Даркер е тук с едно много друго и различно видео от миналото. Ясмин Деча, дами и господа, където просто реших да си напиша там в ютубъри и ми излиза това момиче. Искам също да видите Капем, кучето, дами и господа. Капем, кучето. Това не знам как не си го забелязал до сега, но трябва да си го правиш моето момче, защото той не може. Някой е написал много сладко и с 13 милиона сърчета, които не искам да броя сега. Има и друг коментар от Наско Илиев. Защо правиш такива клипове? Няма смисъл да ги правиш, защото ти не можеш, тук няма точка. Тук не трябва да слагаш точка. Можеш да ги обработваш и прости толкова за това имаш по 2 или 1 лайк в твоите видеоклипове. Значи колкото е объркано да го написал Наско Илиев, разбрах какъв му е смисъл. Иска да каже, защо правиш такива клипчета, няма смисъл да ги правиш, защото ти не можеш да ги обработваш и затова имаш по 2 или 1 лайка в твоите клипчета. Ами Наско да ти кажа, брат, то са от приятелките и просто тъй. Но нека да видим това, че гледам, че има някаква снимка, може би той е някакъв ютубър там. Че той си има и описание на канала. Здравейте, приятели, брат, защо се чувствам като госпожата по български? Здравейте, с голямо за брат. Здравейте, приятели, в този канал не забравяйте да... Коста тук е, брат. Нека да се върнем към Ясмин Дечева, която видимо къпе кучето. Хора, в днешното видео ще къпем кучето. Брат ми снима. Съжалявам, ако ще снима грозно. И представя се сега вода. Сега малко така. Че между другото много обичам водата. Кучето видимо е... Харесва и. Хубаво. Ще ползваме това шампуанче, защото... мисля, че нямаше смисъл да кажа какви шампуанчета ще прави, защото никой не го интересува. Честно. Добре, как има по 2 що сметка е? Между другото, наш гейминг влог от... Добре, нека да оставим момчето. Момчето ще е за друг път да хейтим тук. Това момиче има по 1 или 2 лайка на почти всяко видео. Където тук има по 2... Тук има 2 лайка, тук 2... О, добре. 2... Сега ще пазаруваме и ще ви показвам. 3... 4... 0... Чакай, какво това е? Мисля, че ще хвана инфаркт. Правим бисквитена торта. Повечето ми прилича на кашкала от това, ама карай. Нали, това сега 15 февруари 25 преди един месец. И какво ли искам да знаят за мен. Добре, нека да видим това видео, да видим какво искам да знаят за мен. Грозна. Какво каза? Изглеждам ужасно, да знам, много съм грозна. Много си Да, грозен си, благодаря, че ни каза. Брати, има ли гадже, брати? Има ли гадже, брати? Има ли гадже, брати? Има ли гадже, брати? Има ли гадже? Какво? Мисля... Изглеждам ужасно, да знам, много съм грозна. Брати, има ли гадже, брати? Има ли гадже, брати? Има ли гадже, брати? Има ли гадже, брати? Има ли гадже? What?
това, че аз ви помолих да не ви щадя, не ви щадя, защото аз ви накарах. Ами да, той си има гадже и да обясня кратко или да... Не знам... What? Къде пишат, бе? Тук не видях коментари да пишат брат ти има ли гадже. И не видях клипче, където го показваш. Сега ще се сетям. Да, ще обясня набързо. Да. Няма да обясня набързо. Не ще обясня набързо? Не, няма да обясня набързо. Страхотна логика. Ще обясня на колкото и да му бъде историята. Ние имаме съседи. Страхотна логика. Обичат да идват вкъщи, всеки ден идват вкъщи на гости, през вечерта, през деня и да. Идват и дъщерята на една от нашите съседки. Да, знам, странна история, няма да я разказвам цялата. Една от съседките имаше две дъщери, едната беше на 5, пък другата е на 3 години. Тази на 5 хареса брат ми. А брат ми хареса нея. Брат ми хареса нея. Това е на 5 години. Брат ти на колко е? Може би те на 5 години. Какво съм месия? Доста време за си. Какво чувам? Какво чувам? От бакграунда. Не, споко. От бакграунда. За да можете да чуя, че хора, игнорирайте, ако каза Ясмин Бепева. Да, знам. Бепева казах, нарочно казвам. Да знаете. Игнорирайте това, което казвате и просто искам да слушате бакграунда. Говоря, нали, за тази тема. Говоря така. Бях се така. Вече не идва много вкъщи, но разбирам. Аз ли си имат задължения и така. Имаш ли си... Не, мисля да нямам. Бих искала да кажа. Мисля да нямам, защото те отрязват и просто ти искаш да имаш, ама защото те отрязват и сега ти ще кажеш, не искам. Ами да. Много проблеми, а и брат ми също си има проблеми с нея. Достатъчно получих инфаркти на мозъка и ще ми всяка рвят. Няма питайте откъде научих тези думи, гледам кралски. Та, може да видите, че навсякъде, игнорирайте това профила на Ясмин Дечева, навсякъде ще ми излиза това видео на ванката. Обаче, вижте, става бе. Ще гръмна, ама бягай, не, господи, не ми го причинавай. Ами хора, това е Ясмин Дечева, може да сърчите и да я гледате. Не знам как ми попадна това момиче, обаче може би за лошо ми се падна. Само Ясмин, че да не кажа на майка ти, защото ще се страхувам. И така, само да не стане някаква кълката, да не се разплачеш, че... Това беше. Надявам се да ви харесва клипчето. Ако знаете още такива ютубърчета, деца или някои други, да кажем, които са демек нови, беджинер като мен, може да пишете долу в коментарите, за да реагирам и на тях. Не се иска да реагирам на всичките клипчета, но първото клипче е на Shadow Fox, видимо, и на она, дето харесва Анди Май. Аре, сега ще звънем на Анди, защото спамите Йода и Анти се добърчат. Айде, сега ще звънем на Анди. Така. Не. Значи, шортс. Искам просто да видя дали ще стигна до края. Не, няма да стигна.
Благодаря, че гледахте това видео. Ако отидем до края, може би не знам. Наистина вече това беше видеото. Надявам се, пак казвам, да ви е харесало. И ето профилната снимка на Ясминчето. Брат, какво е той, бе? Какво е той, бе? Не, Ясминче, спокойно, не казвам на тебе, просто казвам това е магазина, тук гледам. Благодаря, че гледахте и ай, чао.